не мога. Ще ставаш баща и ще намерим красива жена. А как той бащата преди жената, бе? Няма значение. То вече Ти сме... осиновяваш, не те Вече чак. сме виж какви времена сме, 21... Не ми ги спомена уния педерастски истории, че ще е сварва от кола. Не сме, няма никакви педерастски истории. Няма никакви педерастски истории. Значи, 21 век сме, вече можеш да станеш баща без майка. Можеш да Можеш да осиновяваш деца, дет имат нужда от родителя. ако ми ги пратиш някакви педеруги, не ги ще. Не, те са момичета. Не слизайте! Ще паднат вратите. Те са момичета. Готово. Двете са момичета, едното ще бъде твоята дъщеря. А другото какво ще е? Другото за мене. Пак Аз имам мъж, не мога. Няма, не мога. Жена къде ще ми намерите, бе? Спокойно. Какво се смях обаче? Оле, не ми се бутай, ма. Сега се смяхте, ей. Не мога, цялата ситуация е много смешна. Ти си моя вече моето момиче. Леле, мале. Аз ще възсвата сам. Не. Ела при мен, ела тук, ела. Абе, тя го стига, бе. Адвокате, стига, бе. Ама я не ти знам името, па дъщеря ще ми става. А Катерина се казва. Стой малко. Как? Замислям се, стой. Катерина. Катерина. Да. Катерино, моме. Баш. Аре, бе, господин адвокат, давайте да... Приеми, бе. Приеми, бе. Тя може, бе. Приеми, бе. Тато, от спонтанно ли пиеш, бе? Абе, не, бе, ела, бе. По-малко уж от него, Само бе. един път. Добре, Приеми, може. Той е пречистен. Света вода. Бат стоечо, бат стоиле, приеми, бе. Пор какво? Приеми. Не. Приеми, бе. Никой те не иска. Сега на къде трябва да влизам? Па не знам. Щом никой не ме иска, няма да направя баща и дъщеря. Па добре. Не, така. Аре, бе, не. За мен е по-ефтино, че излезе. Край. Бат стоиле, Не. няма да имаш дъщеря. Абе, трябва да има. Па така ще ми е по-ефтино на мен. Щом у нас не иска да е моята жена, няма. Абе, че, аз се издържам, аз пари от тебе няма да искам. Аз съм женена, не мога. Ма няма женена, бе, аре, ние ще го разделим, аз поне. Абе, Той не е ревнив. Кой е, бе, кажи, бе. Той Карло не е ревнив, ей. Ко? Не е до ревност, аз съм лоялна, не мога. Къде? Те съм ги чувал и аз. И аз много съм ги чувал. Не, тя си е лоялна. Да, Аз мога да потвърдя. да, Всеки ден я сватам. И ко съм месец, бе, нали дъщеря ще ми става? и аз бях уялен, ама ги пердаших в туалетните. Айде, идвай. Твой проблем. Айде, идвай. Леле, майко. Оба е раници, Не майко. мога. Стига се смя. Стига, ей. Стига, ей. Питаш ли ма мене? Айде отиваме, бе. Заповядайте в моя офис. На стените са удобни на тия две футилчета. Добре. Заповядайте, даме, аз съм прав. Докато аз напиша документите, Ето как се подпра да изпя на отбудите. искам ти да ми дадеш една лична карта. Стой, И бай стоил после също. Айде, аз съм минал. Любимо число дай. Не бе, вземи я и напиши използвай. В смисъл там има едно използвай. Заповядай. Ти ще използваш всички, е? Тей, дай сега твоята лична. Ама не На мен за какво? Къде си, Абаджанци?
Той да си ти. В общината. Що пиеш, бе? Пак. Няма, айде. И Знаеш от какво става? проблем на Ето ти. проблем. О, не мога да я видя, чакай малко. Баджанак, знаеш какво става? Знаеш какво става? Тази ще я осиновяват. А бай стои, ще я Хайде, осиновява. ела тук, бе. Затова по-добре баща ти да е умрял, като си бил малък. Ау! Не, там Нормален ли въпросът си, е, бе? че е такова. Ти изпусна Видиш ли? сира на кът кафе. Не, виждам на Димитрова Печат Катерина. слага ти. А? А тя къде отиде? Печат ще Как да слага. го махнем, Махни си. бе? Не знам, не знам. Тя къде отиде, бе? Я виж бакспейса. Аха, стана, да. Къде отиде другото момиче, бе? Дай сега твоята Тук е, лична бе. карта, бас филм. Аз да идвам ли? Дай си личната карта. Катерина, Ето ще, бе. откъде си, ма? Тук сме си, бе, я презаспи набързо. Ето, Сега, видя. настани се на футилчетата удобно. Сега Как ние сме идвам. си тук. Вики, Не съм, бе. Така де. В Вики. общината ма пратика. Вики, Па не знам. ще си имам баща. Взема тук Каро. Или Каза, че шефа е казал да ода с него. Чуте ли ме, бе? Еко! Какво бе? Не те ли чуват? Ехо, Не, как всички да спада. ехо, чуваме ли се? Ехо, Да, бе, чуваме те споко. добре. Някой покачва там. Кой тук, бе? Аз съм, бе. Дъщеря ти е адвокат. Ние сме тук. Чуеш ли ни, бе? Чакай само да напиша сега документите и готово. Добре. Вдясно, къде да влизам? По стълбите нагоре ли да се качвам? Заключено е, не мога да влезеш или Къде за спака Въобще. всички? И аз съм Да, има. има. Оте, не ни ли чуеш, бе? Кажи ми само по стълбите Его. ляво. Ехо. Не чуе. Кохар. Къде сте? В кой офис сте, бе? В това на майора. Се търсиш? Бая, не щем, тя иска. Влизай, аз ще отключа, заповяда. Като не го искаш, за куче. Ти виждаш ли някой, бе? Това е бържанака. Бая, видим само Ма тебе той не тук ни от тази вижда. стая. Кажи му да Какво е? преспи. Пака. Трябва да преспиш или да излезеш отвънка и да влезеш пак. Бая, нали това про? Добре, чакайте. Мен как ме Ма вижда? не бе да преспи, бе, брат. Теб та виждам, защото ти беше отвънка с мене. Айде, вече и тебе не. Кажи му да преспи. Ами, Ба, стои ли? Чуеш ли ме, бе? Ехо. Ехо, чуваме ли се? Да, сега те виждам тебе. Абе, тебе нещо ти има лошо, всички ти се губят от главата. Да. Това се случи. Добре, хайде, папата, идвай. Но така ти става лошо, бе. Па не знам. И от време на време ми заглохват и ушите. И така. Да, разбрах, викахте 5 минути. Здрасти. Виждам само тебе. Кой си ти, бе? Аз съм Тук не бържанака. те Кой е тук? добре. Кой тук? Адвоката и баджанак. Ой, демота човек. Не, бе, те трябва да излязат Чакай, отвънка я с чукам, мене, тя. за да ги виждам. Айде, навънка всички. Оправи ли Наистина. документите? Адвокати? Това адвокат ли е?
Да бе. Той ми прави документите, бай стои да ми е баща. Деве е началника на вас, бе. Аз съм началника, съдя съм. Не беше ли адвокат, бе? И адвокат и съдя съм. Ясно. Е, Къде е Чай, бай малко. стоил? това е малко. Замислям се. Става му лошо тук. Дай ще му предам документите. Или просто излеземе отвън. Значи искам да си говоря с тебе. Търся си работа, искам да стана адвокат. Честен данъкоплатец съм. Бизнесмен, себе се уважаващ. А уважаваш ли другите? То пише документи. Замислил се. Не, викам дали другите уважаваш ти. Защото викаш, че себе уважаваш, ама за другите нищо не кажеш. Достатъчно е да се уважавам себе си, по принцип. И баджанаците. Прав си. Мене просто бас има кеф и затова искам да ми е баща. Между другото, чакаме сега брат. Хайде, никой не вижда. Неделята идва тук. Ще ви запознае. И той ви е баджанак и ви сте баджанци на него. Добре. Той бай стои най-много не иска, защото шефа му ще му е. Кажете! Ужас. Той затова не иска. Познавам някакъв пич Боби Саламчето. Аз не го познавам. Тя дърти си вика, че са на той. На плажа, аз им казвам, че повече на плажа няма да стъпя. Ти се върна ли, ма? Да. Коста, баджанак, как е, бе? Нищо при тебе. Не сме се виждали от много години, бе. Да, бе, да. Чай да седна, че ме заболява крака тук. Коленете вече на години и аз стана. На колко си, бе? На 35 май. Да те ме удъртя. Май или юни? Комай или юния? Викам, Викаш да 35 тебе май. удъртя. Ела тук, готова си. Дай, моля. Благодаря. Вече че е законен баща. Къде може да го погледнем това? Аха, Господин съдия, адвокат, бизнесмен, може ли да говорим? Какво си? благодаря. Какво? отивам да му го покажа. Викам, може ли да говорим? Може, извести. Баджанак, навънка, моля. Шишарки вече имам баща. Показа. Вече имам баща. Кате, Да, имам въпрос към тебе. Ти какво би Да. си купила по принцип? Кола Слушай. или мотор? офроуд джип. Това е истината. Чакай да видя документа. Кажи ми, От днес, 2.1.26 година в 00 часа. мисля си седянката... Град Лос Сантос, щат Сан Андреас. Аз 20 роден на еди коя си дата, деклариран с настоящето, че Катерина Димитрова на рождена на 2.6.2000 година, гражданка искам на и аз да Република го видя. България. От посочената дата и час е моя законна дъщеря, като между нас установена и призната родителска дъщерна връзка. Настоящата декларация... Добре, чакай. Как ти го покажем? Аха. Как да ти го покажем? Заповядай. Стой. Нищо не видях. Опа. Чакай. Заповядай. Пак не го видях. Защо? Какво става? Маха го, бе. Чакай. Ела в дискомфорта ще ти споделя. Добре. Да си го прочетеш.
Видех. Айде, честит, имам баща. Аре, Вече изождай си поршето и да поеме там. самотна. Вече не съм такова, вече не съм сирак. Къде отива? Дай сега. По-сигурно е на кат кафето, дай натам. Добре. Аз трябва да му вземи номер, аз и номера му не. И в контакти ще го кръста тате. Ана, майко! Без да искам, извинявам се. Що блъскате човека, бе? Без да искам. Майко! Не Кой можа има да спала, набия, бе? не можа да набия спирачки като хората. Вай. Ще ме яла за малко, бе. Кой ма вика, Ела за бе? малко. Ела, бе, аз. А. Тук, ела. Ела ти покажа нещо. Стига, Абе. ма, бе! Аз съм на години! Сега спъва Дигни човека ма на сега. години, е, бе. Благодаря, господице. Ела ти покажа нещо, ела. Какво ще ми покажеш ти? На, чакай. Какво правиш, бе? Днес, 2.1.2026, в 12 часа в град Лос Антос, щата са така. Аз 20 роден на 26.08. 1957. Декларирам с настоящо, че Катерина Димитрова родена 2000-та. Гражданка на Република България. От посочената дата и час е моя законна дъщеря. Леле моя. Като между нас е установена и призната родителско дъщерна връзка. Настоящата декларация се издава за удостоверяване на горе така посоченото обстоятелство и за да послужа пред всички институционни лица, Спри, бе. пред Вълк. които е необходимо, Излиза от тук. декларирам, че изложените данни са верни и точни. И съм наясно с отговорността, която нося по действащото законодателство при неверни данни. Леле ма. Ще сте Даро ще сте учал. Ай. Айде. Не взема аз номера вече на съм баща си, дъщеря. бе. Ей, народе, имам дъщеря! Как я осинови така, бе? Тате, бе. Па те ми я дадоха, бе. Тате, бе. Аз? Дай си номера, бе, няма ти го. Търгот. Да. А, Заповядайте, на целия моя. град деца си направя, ей. Ей, сега осинови, ей, сега я осинови. Какво правиш, бе, от? то събаряш старата кака, Мерси, бе. тате. Кой бута жената на... Чакайте малко, На че бат забърках. Гошо. На зетята сестрата, бе! Не, бе. Не, обърках се, май. Не